Заради решението на Европейската централна банка, гръцкият кабинет реши да пусне банките в принудителна ваканция до 6 юли включително, а тегленето на пари от банкоматите да бъде ограничено до 60 евро на ден. Паричните преводи зад граница също са спрени. Разплащането за стоки и услуги с карти, издадени в Гърция, ще бъде възможно само на територията на страната. В съобщението се уточнява, че по време на банковата ваканция няма да се начисляват лихви по кредитите, чието падежи са в този период. Ограниченията за тегляне на пари обаче няма да за чуждестранните туристи. Мерките не се отнасят до онези, които използват дебитни или кредитни карти, издадени извън Гърция, изрично се посочва в правителственото съобщение. В неделя вечерта българското външно министерство предупреди съгражданите ни, планиращи пътуване до южната ни съседка, да са подготвени за извънредна ситуация там и да разполагат с достатъчно евро в брой. По-рано подобни призиви към гражданите си отправиха и Великобритания и Германия. В резултат на последните новини от Гърция, тази сутрин еврото падна под долар и 10 цента на азиатските борси, затвърждавайки притесненията на инвеститорите. Атинската борса също стане затворена поне днес.